Централният площад на едно от най-големите шуменски села, Мадара, от десетки години чака своето обновяване. Въпреки че идеен проект за това има, местните жители очакват финансирането му. Тодор Куманов казва, че в селото проблемите са много. Селото ми харесва много, но имаме проблеми. Сега поне главната улица, която е лицето на Мадара, трябва да бъде озеленена, трябва да има зелени площи, градинки, цветя, когато минават туристи през селото, да остават с добри впечатления. При последната сесия на Общинския съвет бе взето решение за продажба на два имота общински терени. Но въпреки настояванията на кмета, съветниците не решиха част от средствата да се върнат като инвестиция в селото. Последва връщане на решението от страна на областният управител и жалба до съда. Само за миналата година има продадени за 120 000 лева имоти. Около над 100 000 лева. От тези средства до сега няма реинвестирано 1 лев в селото. 2020 година, декември месец, беше приета поправка в ЗМСМИА, която задължава общинските съвети с решението си по член 21, алинея 1, точка 8 беше, мисля, че да приеме и как ще се използват средствата за населеното място, за реинвестиция в населеното място. Окончателно решение на въпроса ще бъде взето по време на майското заседание на Шуменският общински съвет, а жителите на Мадара продължават да чакат ремонта на централната част.